Да, на разклона. Спряхме за малка почивка. Отиваме и към Бургас. Ай, се чуе по-добре. Я кажи как прави вълка Кая. Какво е на руки? Жабата как прави? Как прави? Браво! Петела. Тата ми си отваря. Водичка? Ето. Долу. Сложи го. Вземе това зеленото. Вземи това. Да, сега го сложи тук горе. Хайде Кая червеното сложи. Браво. Сега синьото. Внимавай, мамо. Сложи, вземи синьото. И сега това изчакай. Не. То му е високо. Той вятъра сега взе си вятъра. Ще махне и се го... Мразя да ми свърши пътя. Добър ден от следващия ден. Бедствахме единствено вчера до обяд, като до обяд единствено нямахме ток. Отиваме към метро, за да накупим неща за ядене, тъй като трябва да се ядем. Видях, че много магазини са работили вчера, заведения и така нататък, така че явно хората са успяли по някакъв начин да стигнат до работата си, което е добре. Днес трябваше да отидем до Бургас, като се отложиха нещата, тъй като пътят към Разград е затворен. Може би ще отидем утре, ако пътят е отворен. Ами, в момента отиваме на метро, ще ви снимам оттам, да видим какво ще вземаме. Направила съм списък, както обикновено. Малкият Въстък е готов за бедствени положения, защото има ръкавици и шапка. Нали така, мама? Теб не те е страх от снега. Абонирайте се за канала, ако все още не сте. Харесайте видеото, ако ви харесва. Това е. Даваш ли целувка? Я дай целувка. Що е, май е голяма. Ми, може вече да ти голямо. Боксърки. Коста, кажеш на динки-минки. Беше на мене. Я да видим. Риска? Риска. Че ние може да му е за лято. Въстък!
Таче, айде. Айде завърти се. С едната страна му неудобно. Оп, внимай. Айде, ела. Трябва на камънче да го на камънче. Айде, таче. Добро утро от пътя към Бургас. По-добре да се махна очилата, не ми бърка. Спряхме за малка почивка. Отиваме към Бургас, вече го казах. Пътят е много хубав. Отворен е вече. Днес, мисля, че вчера отвори. За сега няма трафик, но в момента е 7:30 минава. Сутринта, когато тръгнахме, беше 3 градуса. Тук в момента, след Разград сме, е минус 3 градуса. Станахме в 5:30. Малкия продължава да спи. Баба му го гледа в момента. Се чуе по-добре. Малкия все още спи. Или поне спеше като тръгнахме. Обикновено става към 8 часа, така че предполагам, че все още спи. Всичко съм нагласила, за да може да е по-лесно на баба му. Надявам се всичко да мине наред днес. Аз за първи път пътувам или изобщо съм повече от 3 часа без него. И тръгваме. Анджи! Това е бягащото дърво от Бургас. Забележете как няма сняг в Бургас, а в Русе направо ни разби. Здрави! Какво правиш, бе, мама? Как се зарадва? Дяк! Хайде. Не, тук ще се удариш, дай ръка. Хайде, пускам ти. Внимавай. Хайде. Почвам да тренирам. Това е като апдейт. Маля, колко смърена изглеждам. Не съм. Чувствам се много добре, между другото. Стъка ме видя, че съм с пусната коса. Той много ми се радва, като съм с пусната коса. Я, мамо, дай целувка! Мерките и килограмите са ми едни и същи, както миналата седмица. Затова започвам да тренирам по 1 час на ден, за да мога да открия по-бързо разлика, да видим дали ще се получи, не знам. Абонирайте се за канала с камбанката, за да не изпуснете. Имаш подаръка, мамо? А? Добре. Той пак се разяде, не искаше. Ам! Така, ти ще ме чуеш ли какво ще